продължението. Чочи. Пол Мартин се бори там с Анисимо и Паризи. Мартин надясно към Кеслър, удар на Кеслър. Чочи. Чочи. Атака 3 на 3. Ще има ли нещо сериозно тук удар към Джонатан Куик, който предвидимо да излязъл с около 2 метра и половина пред голата линия, за да затвори ъгъла. 38 секунди до края на продължението. Павелски там не успява. Тук възможност за американците. Пропуснат там. Христо. Ето ситуацията. Овечкин. Без проблеми за Куик. И това, което се случи преди секунди, пас към Павелски, който е много близо. Чочи, айде да те караме да си лягаш. Пред Бобровски. Секунди Айде, Чочи. до края на продължението. Айде да ти. Айде да си лягаш. Стои го това са. Двата отбора да се отделе нещо опасно за този кратък момент. От срещата на Великин. Айде на Нина. Имаме ли числено предимство тук? Имаше възможност за такова, но този лош пас наляво не намери руски хокеист. Дъвчук и Радулов се борят там. 13 секунди до края на продължението. Тук трябва да бъде тренена шайбата отбойно. Айде в крилата. В пределите на полето. 6 секунди и 2 десети. Джонатан Куик с 29 спасявания до момента, 31 е направил Бобровски. За малко да попадне в мрежата съвсем ненадейно шайбата. Това е края на продължението. 2 на 2. Ще гледаме да успи. Това е процедурата. Двата отбора ще изберат по 3 хокеисти. Всеки отбор има право да изпълни по 3 доспи, ако до този момент до отиграването на... Айде стига тук, айде